Ох, майко! Честита сръбска нова година! Мине Китич да свири до края на годината. Да пее и да свири. Идва сегмента. Сегмента. Вие питате. Да, между другото, ако имате въпроси, можете да пишете във Facebook. Да. Защото на Twitter, аз пък на Twitter, но в Twitch няма да отговаряме на въпроси. Да, напишете удивителна questions в Twitch чата и ще ви излезе линк, къде можете да задавате въпросите. Аз това си го направя, изглеждам с мене. Или на нашата Facebook страница под последния ни пост. Не пиднатия пост. Просто подна. Не пина тя пост? Просто подна. Просто подна. Всичко наред ли? Аз гледам много съмнително с тази чук. Само аз си нямам случай. Да, падна ми това. Мекичкото. Мекичкото ли падна? Мекичкото падна! Да, слушам въпросите. Така, първи въпрос от Едуард Иванчев. Кога пускате записванията за CSGO и League of Legends? До края на седмицата. До края на седмицата ще се появи... Можем ли да разкрием вече платформата, която ще използваме да, за CSGO? Да, платформата, на която ще се проведе CSGO турнирът, се нарича Faceit. Нашите приятели от Faceit ще ни помагат в онлайн фазата на турнира, за което изключително много им благодариме и специално на тяхното CEO Армин Ван Бюрен. Не, Армин Ван Бюрен. Само Армин Ван Бюрен. Е, той е Ван Бюрен, ама аз му викам Армин. Да. Пък за League of Legends използваме старата им платформа за провеждане на турнира, именно Tournament. Да. Да. Така че ако не сте запознали с платформата, то мисля, можете да ги гугълнете. Бракета за CS ще е 64 или 128 отбора. Да, 128 отбора ще бъде. А за League of Legends ще бъде 32. Да. Имайте предвид, че... 64 ще го сложим, да? Да, имайте предвид, че във Face платформата... Записвайте се. Да, във Face платформата за CS е супер лесно. Искам да ви кажа, че на Let's Play Spring ви чакат скромните 5500, да, което... Това са само паричните награди. Да, това само паричните, ще има и предметни, които са страшно много. Да. Благодаря нашите спонсори, които те първо ще разкриваме кои са. Да, един по един. Да, един по един. Така да има напрежение. Лек, да. Лек. С суспенс да има. И накрая, и накрая, и сега генералният ни спонсор. Бафли Козунак. Spiner Music. Бам! Е, значи, само ще ви кажа, че на Zingfest Kenny West ще подгра Азис. Да, така съм го решил. Да, добре. Представя се аутотюн, и оттам се включва отзад и Азис. С Будабар, брат, направо! Не знам, разбираш, и е така, пусах се назад и си го представих. И това на не в Арена Армеец, на националния стадион. Бука, запали ми цигарата. Давай. Давай. Давай следващия въпрос. Така. От се Абрашев Зинк, откъде ги купи тия скандални чорапи, бе? Искам няколко чифта и аз. За кои питаш точно? Той има много скандални чорапи. Може би за те, които сега си в момента. Аз искам да ти намеря смарт чорапи. Да, тия където са сега, не си спомням, май беше от H&M или от Бершка. Не, също от H&M или от Резерв, те едно време за мъже правиха много яки чорапи, ама сега са някакви тъпи. Но пък пижамите са им много яки. Някакви има на Супермен. На... Рекламна пауза. Да. Не бе, казвам само, аз те, Боже, дай Боже ми дадат някой ляв. Ляв. Да, фактически. Дай Боже ми дадат някой лев. На дом някой ляв и десен. Въобще я ми дадат цяло верно, лев и десен. Не е пари. Така, следващ въпрос от Тодор Черников. Колко ще входа на Let's Play Spring? Ако искате да посетите събитието за един ден, Чакайте малко. Ако искате да... Малко по... Малко... Ако искате да посетите събитието за един ден... Не, има предвид, бъди Мария. Не бъди онлайн фон Мария. Не бъди Ана Мария. Да, не бъди Ана Мария. Ако искате да посетите събитието за един ден, входът е 5 лева. А ако искате да присъствате и на двата дни, входът е 8 лева, като входът се плаща на място. Да. Ако пък се класирате с отбора си по CS... Прено, не е смисъл, не. Да, това е ното. Че ако се класирате, реално ходът ви е безплатен, а другото е, че ако сте на турнира, примерно по StarCraft и League of Legends или FIFA, които са на място с записване, примерно около първия ден сте се платили входа и на втория ден сте се класирали за следващата фаза, получавате безплатен вход за следващия ден. Да. Е, иначе за два дена 8 лева, който да, е разбрал. Което мисля, че е много файн, имайки предвид, че реално... Аз мисля, че в България до сега евент на такова място не е правен. Да, и на толкова. В смисъл, наистина мястото е супер степен. Супер, вътре е много резко. Влезе ли вътре? Не, не съм влизал. Да, колата ми. Много е яко. Смисъл... Всичко насякъде свети, телевизори, атмосферата плаха, просто е там ще автор партито на Zingfest. Само това ще кажа. Добре. Няма ли да е тесничко?
резко ще пускам. Или то ще е само за випове. И между другото имат много яка лятна градина, в която ще можете така се седнете с приятели на хубави сепаренца, да хапвате, да пивате и едновременно да това да гледате. Или пък. Не, беше, има много неща като цяло за. Смятам, че ако си един зрител или един човек, който просто иска да дойдеш, ще получиш едно преживяване, което е what the fuck. Дори да не участваш в турнирите, ще дойдеш, ще мога да ги гледаш. Да, но искаш да дойдеш с приятел или с приятелка или с който и да е смисъл. Да, геймър с приятелка. Стига бе. Какво? Стига бе, на последния ни евент, на ни венчър, прено имаше страшно много момичета. Поне да. 5. Аз го видях поне 7. Добре, няма никакво значение. Важно, че ги пръсваме с звук код. Ти че няма пачка за женски кенеф, човек. Брат, как често в филиния ивент ти е така, сме правили, но такъв звук няма. Да, наистина смисъл, че е много скандал. Звука е what the fuck, братле. Е така, аз съм го купил. Поне два пъти. Да, така, нека да продължим. Въпрос от Борислав Атанасов. Много поздрави на NoThanks, баци, да си жив и здрав, докато си жив. Е, това е. Искам да ти благодаря за съветът днес и за харда. И Зимче, братле, прави CSGO с клуба за новаците кат мен. Е, знаеш какво е? Ай, другата седмица може да си не видим CSGO. Може, не виж. Добре, окей. Значи следващата седмица правим CSGO с клуба. Може би. Е, Борка, виж как бързо редихме нещата. Жив и здрав и ти баци. Докато си жив. Докато си жив. Така. Въпрос от Мартин Христов. Как ще мога да игра на CSGO турнира? Смисъл, ще трябва да се запишем ли? Ами, да. Можем да дойдем до вас, да те извикаме специално. Да. Ако искаш, но предпочитам не, не. Да се запишеш. Марто Христов е печага, затова Марто, направо влизаш. Във фейсите правите отборче, ние ще направим такива видеотуториали, как се случва цялото нещо. Да, за който не е използвал фейсит. Да, за който не е използвал фейсит, защото има такива хора. Той е кът за ботове, А пък иначе, какво мисля за Стюи в Cloud9? Смисъл, аз го казах и в CSGO сегмента, че само времето ще покаже. Смисъл, че така аз не... Аз мога ли да кажа какво мисля? Да, да знам, че ще му кажеш някакви неприлични неща, но... American joke of the week. Typical zing. Typical zing. Добре. Така. Следващия въпрос е от Александър Янакиев. Защо не разкажете какво случи на стрима Holiday Heroes за тези, които не успяха да гледат? Ами... Ти можеш да го гледаш. Изпуснахте, не. Не изпуснахте много, значи само ще ви кажа, че пях песента за Олф Майстер, а след това пяхме гъци-гъци. Обичам шопската салата, пихме. Шопската салата. Да, не съм вярвал, че ще го докарам. Най-яко нещо в цялото. Целият стрим най-якото беше, че успяхме да съберем 1000 лева, с които да подпомогнем семейството. Да, естрадна чел го пях малко аз. Да. И другото време се чуваше Сашо как спасува на CSGO. И това тогава ме беше първият стрим между това. Да. През живота. Да. Благодаря. Така. Иначе те първо ще има такива стримове, така че споко. Светослав Василев пита, Andy Radon R7 250 2 гигабайта или GeForce GTX 964 гигабайта и си купя? GeForce! Тя реално 960-ката е много по-добра от 250, примерно тя 270 или 280 се заравнява на 960-ката, така че... Аз няма какво да кажа. Nvidia. Nvidia. Оня звук, къде те гали по-жадно. Да, малко. Даже му препоръчвам на момчето си вземе гигабайтска, примерно. Така. Илян Ненчев, Зинг, смяташ ли, че Titan имат някакъв шанс на Star Ladder? Все пак там играе... Позабравения шокси и спрея скрим. Аз мисля, че имат огромен потенциал, тъй като шмицарата се надъхал наистина да разбива играта, тъй че... А, защото той като отиде в такива държави не обича да се напива, така че споко. Ако трябва да бъда честен, Титан... шоксарата, да. Ако трябва да бъда честен, наистина Титан имат огромен шанс и аз лично очаквам... потенциал, който не мога да разкрият. Да, аз очаквам супер много от тях на Star Ladder. Супер много очаквам от тях. Така. Ето е, не искам да те подвеждам, не си залагай скиновете. Следващия въпрос много ще ви хареса. Иван Павлов пита, защо не направите един CSGO отбор, в който да играете и вие? Защото имаме смисъл... Кажи си твоята версия, аз си кажа моите, защото моите е различни. Аз съм Ninja Pro Gamer. Това е моята версия. Моята версия е, че ти просто не искаш. След като дигнах чека на Нивенча, реших да степ дауне, да ретарна като един истински шампион. Похина се места. Да. Не, просто наистина, реално няма...
Няма така. Няма други трима толкова да. Добри, че да допълнят. Не, не, то не е въпросът да има толкова добри или нещо такова. По-скоро не познаваме трима човека, които така сериозно да се наемат да цъкат спокойно с нас. Искам да справя да съм най-недъхани. Да, и аз искам. Аз няма как стане, но това е по друга тема. Защото винаги в отборите, които съм бил, аз съм бил двигателя, който по цял ден на РВ, кога ще играем, РВ, влизайте 8 часа. Да. Да. И тъжно. Нещо... Ти беше ли така, Коци? Аз не съм играл отборни игри. Е, играл си це, а това StarCraft? Е, да, StarCraft, когато решиш, влизаш. Отборно не съм, никога не ми е било. В смисъл, по-скоро съм си почувал с някакви отборни игри на StarCraft, отколкото да... Не знам, след 10 години в CS средите нещо, май се уморих вече. Така. Иначе играта ми е все още любов ми. Следва въпрос от Мартин Кръстев. Какво мислите за новите ръкавици в CS? Не излиза ли играта от познатите ни за CS рамки? Вести ръкавици? Да, ме... ставаха нови ръкавици, които са по-детални реално. Това е пълен булшит и това е супер гнусно да има под ногти такава. So, супер гадно е. Не, твърде много отбръщат внимание на някакви детайли, дето nobody gives a fuck about it. Да, смисъл... тъпи се. Най-вероятно ще пусне скинове за ръкавици, обвис. CS не е игра, която се играе заради графиката, заради усещането, което ти дава като емоция и като геймплей. Но както каза ти, факт, че правят толкова често пачове, независимо колко безумни са, означава, че все пак искат да задържат играта. Да. Така, Захари Никифоров пита, мислите ли, че слушалките по Antonix Rig 7.1 Surround са добри за CS и коя е най-добрата мишка за CS за сега? Трябва да е стил серии, слушалките са уникални. Уникални наистина. А то е за Рига, какво ще кажа за CS? Мисъл, казвам, че слушалките... Така не... SteelSeries. Казах, мишката трябва да е SteelSeries, а, да. А Pantronix Rig 7.1 ами, примерно... Surround са най-добрите слушалки в момента за мен лично. Най-добрите слушалки. Къде си ти? Аз не съм много наясно с CS, но съм ползвал слушалките и са екстра. Значи аз мишка не мога слушалките да не съм ги пробвал, но иначе примерно от тук седящи, които играят CS, демек аз и Сашо, нали, по-редовно да. Така. Той използва Rival 300 CSGO Edition, а пък аз използвам Rival 100. Да, защото аз харесвам по-големи мишки, иначе да, аз съм на Rival. Мене ми е по-удобно, защото е по-така, няма странна форма, което мен принцип не ми харесва. Иначе е най-добрата мишка, с която някога съм играл. И е много добро бюджетно решение. Да, в интереса си е доста добро. Но не е струва много пари. Така, следва въпрос от Даниил Стоянов. Турнира 1-1 ли ще бъде по CSGO или ще ни разпределите на отбори? Благодаря предварително за отговор и лека вечер. По-скоро ти трябва да си разпределиш на отбори. Предвид, че не правим... Турнира ще бъде 5-5. Не правим... Шумката обаче е снимка с мене. Но... Да. Не правим квартален турнир да, между съседите. В дискотека. Правим истински турнир, т.е. вие трябва да се берете. Да, вие трябва да си организирате отбор. Да, така че трябва да се намираш още 4 човечета и да се запишеш, както казахме вече, в платформата Faceit, като по-късно тази седмица ще са ясни как можете да се запишете и къде. Да. Така. Следващ въпрос от Никола Кабов. Кой от вас е най-добър на CSGO? Коцото. Мария. Мария. Или Дженков. Или Дженков, да. Дженков с скалта не сте много мачка. Така, защото не си виждал аз как игра. Да. И никой скалта. Няма да видиш. Да. Еми, то, там е Forbidden, той е като екзодия, брат. Там е само на мейджор. Че, той Иван сега се мъчи за мейджор. Но той с това вак бани, ще... няма го пуснам. Така. Станислав Сталев пита, Let's Play Spring ще идва ли в Пловдив? Не. Let's Play Spring. Let's Play. Let's Play Spring. Pre. Значи, е, ще се състои в JoyStation в София, значи, квалификациите са онлайн, а пък ланчеста ще е в София. Да, да. JoyStation. Не знам кой някъде ви е подвел с някакви информации, да, но между другото, няма да сме в Пловдив. Информация така се ликва яко, ама... Да, доста хора, значи и тук е, да, за да прекратим тази тема... Колко можете... човека на гледата праса? 180. Значи наистина няма да ходим в Пловдив, ние нямаме нищо общо с ивента, който се прави в Пловдив, свързан с CSGO. Пожелаваме успех, надявам се, наистина и там хората се забавляват, но нашите ивент е в София, в Студентски град, в клуб JoyStation, а реално за наша визита евентуално в Пловдив, мислим си, правим всичко възможно. Тоест, то ще има вече ясно, че Коцето ще бъде на 29 да. Януаря. Ще... 29-30 ще бъде януаря по време да. На Пловдив Game Jam, така че ако има хора от Пловдив и искат да видят Коцето, тогава да, е моментът. Ще измислим нещо с него да направим една защото... фен среща. Аз реално ще направя видео, като дойдат по-близки дните в YouTube да пусна, но да, ще направим някаква среща, ще... Пикпук също ще дойде, най-вероятно и Готика ще дойде.
Така че ще съберем някакви готини хора там да се видим. Е, що мене ме няма, значи колко е сте готини. И ти си прав. Ще плачем. Падна ти мекичкото. Да, падна ми. Е, ако беше с мекичкото. Зюве. Така, Виктор Павлов, Зинк, любими сръбски певци и певици. Честита сръбска нова година отново. Мерси. Е, ти какво казвате? То да беше само. Да, то да беше само един, но... Драгана Миркович ми е певица, вече певец, там съм много човек. Твърде много са. Там са само за нас. Да, там, са, там са сърби, босенци. Скандал. Там е много дълга история. Така. Сам се допи нещо. Но Драгана Миркович, брат, е веднъж. Борис Марков пита, пичове, мислите ли да добавите косплей конкурс, защото на мен лично много ще ми бъде гадно, ако няма за конкурс. Не, но ще имаме косплеери, по-специално ще имаме косплеерка, която да косплейва нова. Да. Ох, майко. Аз па нова. Боже господ, Кериган. Леле. Тежко излъга. Ти как предлагам брак? Кериган. Та просто който ще предлага брак. Аз ще предлагам брак. С Бенни. Аз не ти пратих пръстите. Брат, това ако не те изтупам на сцената да предлагаш брак на Кериган, тури му сола е сега, да видиш. Смете колко се забърка. И Захар. Да. С Бейнринга. Да. Бейнринг. Да, ще направя специално. Бейнринг. Значи, правим брак. Представяш, тя казва, да, трябва такъв. И направо BTV новините. На Let's Play Spring 2016-та. Ама... На сцената се оженика. Аз поне нямам толкова много пари, пръстен ще бъде от ВЛПП, нали? Ама... Добре, няма проблем. Тя трябва ама, да се случва. Ама веселна вича, са окей. Да не гледа парите. Ти какво работиш? Стигате ти парите? Комино честата ще чувам. Да, има различни професии. Ба, кое поколение? Четвърто. Четвърто е от много време сме в бизнес с почистването на комини. И как е, комини има ли, защото с новите ни бустъргача? Има комини. Черни, бели. Добре. Продължаваме напред. Теодор Черников пита, на Let's Play Spring боулинга ще бъде ли отворен? Да. Да, ще бъде отворен. Естествено. И ще има други игрички, така че освен, че можете да гледате има... видеоигра. Дори които са по-малки и родителите им също искат да дойдат при някакви фенски геймери, примерно, с баща ми не мога да игра нищо, защото игра някакви много такива симулатори, примерно Battlefield, аз не мога да понася тази игра. Но примерно ако имате баща като малко да зарибява, може да си го вземете, той има там къде да си вземе една бира, къде да излезе. Вземете си баща си. Да, за мен си баща си, майка си, леля си, чичо си, баба си, дядо си. Да, смисъл, трябва тия хора малко повече да ги въвлечем май в тях. Да, да, да. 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 Да, да. Ще умът ли си, баща ми взима за водите там, като кара някакъв рейс, е така, разбираш. Той си който целя. Той е филма човек, бе, яко ме. Да, аз съм отдавани слушалки вътре в ряда, викам, баща ми! Баща ми! Ще изгоря бицата! Така... Само сваля шок. Кажи! Цветан Семерджия, финалите на CSGO в един ден ще се проведат или ще има мачове и двата дни, и двата дни ще има мачове. На всички игри ще има и двата дни мачове. Да. Защото все пак ще си играят полуфинали и финали. Да. И ще трябва да се почине, да се избистри ума, да, стратегията, трябва. Да има напрежение. Естествено. Все пак не малко пари са на дастите са. Човек, представя си тук, какво... Тук Саш има тежка схема. Кажи. Роса Димитров пита, защо Коцето винаги препоръчва компоненти на гигабайт? Да. Опа. Кажи си ти, тайванско човече. Препоръчвам видеокарти от 9-та серия на NVIDIA на гигабайт, защото смятам, че са най-добрите. Иначе, означава ли, че ти си с така? Иначе, примерно, 6-та и 7-та серия на NVIDIA препоръчвам на EVGA, защото смятам, че са най-добрите. А защо гигабайт са по-добри от на EVGA в 9-та серия? Ами аз по предното предаване. Да, примерно, това, там, да, значи, първите модели, които скараха EVGA, сега не съм следил толкова под лупа, бяха с една планката, беше с няколко милиметра изместена в страни, което по принцип няма огромна разлика, но има няколко градуса разлика. Хардкор феновете, които обичат и долу върклопват, забелязват разликата в градус. Тогава да стане стрима, който си тук го казвам. Да, добре, окей, сега. Значи, правилно се запомня за планката. Значи, хората от Евга, ако ни слушат, управят си планките. Най-хакерското нещо е да спишем мъса конфиг и да спирам стартъп програмите. Виж? И тогава се чувствам като някакъв тазал и разбил системата на API. Това е само за видеокартите. Примерно за Дана, за други неща. За Дана, коя не е в Елхот? Еми, да знам, много зависи за кое сокет. Глеса, как да го подхлъзва, за да мога така да разберем какви сте части на компютъра. Усещаш ли? Аз? Добре. RAM? RAM много ми харесва на G-Skill паметта. Също така ми харесва естествено и на курсари на HyperX.
Да, Куапсара са булгия. G-Skill-а много ми е кокърска на мен. Много ми харесва, защото много подпоема. Next question, please. Ма ти обичаш я кокваш? Не. Валентин Палински, как ще работят квалификации за CS? Много добре ще работят. Как ще работят? Значи записваш се във Фейси, ти и твой отбор, оттам нататък е супер лесно. Вие да, цялата има система бракет, е автоматизирана. Админите на Фейси се погрижат за вас, се предсняват. Цялата система е автоматизирана, да. Така че... Вето бановете... С бот е вътре в играта, пишете да. Реди, като сте реди всички... Без едно играете Фейси матч, смисъл, what the fuck? Е, може има хора, които да, сега. Аз примерно никога не съм играл. Да, супер лесно е. Затова ви казахме с Мит, че ще направим специално туториал видео. Да, ще запишем G-Play отбора. G-Play TV отбора. Най-добрия вариант. Ние да. С Мария в този отбор ли ще да. Сме? Да. Значи всичко е наред. Така, Мани пита. Защо хората ще са по-спокойни да говорят с Мани, отколкото с Ноутенкс? Това е... Това е, да, един джок от този партито във Варна, защото някакви, аз бях изчезнал някъде и някакви момчета са ме търсили там. И са срещнали Мани и той се е заговорил с тях и те са му казали, ама на мен ми е много по-спокойно да говоря с тебе, отколкото с Ноутенкс. Това е, защото си един такъв зъл и страшен. Аз съм много страшен. Ето и тъй като гледам какъв си зъл и страшен, брат. Да, много страшен човек. Страшен човек. Та поздрави на Мани. Ще го... Мани, между другото, каза, че евентуално може да дойде за Let's Play Spring. Много е супер. Много се кеф. Да пробва... кефи логото. Да пробва Старкан. Да. Георги Валериев, здравейте, ако запиши отбора си за лига турнира и 2 или 3 от отбора, 2 или 3 от отбора не могат да дойдат, защото не живеят в София, ще бълни дисквалифицират. Ами, да. Да, да, класирате, смисъл, да. Вие дори... Смисъл, ти как си го представяш, ако се класирате да играете на LAN? Без стрима. Без трима човека. Няма как да и те да играят от това от тях се, пък вие двама да сте на живо. Да, не става. Всички трябва да са. Така че трябва всички да имат възможност за жалост да присъстват. Какво за жалост, за супер кеф, трябва всички да могат да дойдат, за да се нацепиш. И да фърлиш шалко, да кажеш ес, да гушиш това до тебе. Да има кеф, да има тръпка, има what the fuck. Трябва да има екшен, абсолютно. А не така фе, бихме, бати, якото нас сега се гушне с другия, а вие тримата там отваряте шампанското, където у вас. What the fuck. Така. Право 3 дена ще печеля турнир тогава. Ще има ли турнир в Перник? Ами то Перник е доста, Перник близко, е доста близко до София, така че по-добре в София. Така че е до крушата, мога да скочи до София. Да. Еди направо заповядай. С влака е 2 кинта май. Нещо такова. Да. 3.50. С куверт колечка. Колечка. Давай, резко. Чакай. Че... Времето тече. Е, верно, много да. Тече това време. Така... Последни 2-3 въпроса. Добре, секунда, чакай, зарежда. То сигурно има много въпроси. Ме, това много ми е приятно да си отговоря. Или ме, човек, ме, зверски ми е кефа, виж, доставя ми някакво нистово удоволствие. Сигурно. Да, аз даже един път е така на края на стрима ми, сигурно 40 минути отговарям. Ме, като ти докато търсиш въпрос, знаеш какво ми направи впечатление? Примерно последния път, като стримвах, не че стримвам толкова често, ама мега кеф ми стана, защото примерно излезах от стрима. Мисля, аз спрях да стрим, обаче бях оставил да довърши там 2-3 песни. Mm-hmm. Без никаква картина, само там нали, с една снимка, която Мит ми направи, за което благодаря. И хората започнаха да си правят дискусия. Е, искаш ли да се запишем да играем в Фейси? Те, аре, нали, а ти какво играеш, нали, кои оръжия, а и аз такъв лоу, лоу, лоу. Няма да го спирам, за да не спрат да си говорят. Да, бе, супер яко. Събат якото ми стана, бе. Мега яко. Ами, да, защото в крайна сметка, като си в един стрим чат на някой, това нещо, което той прави, обединява всичките, които са в този чат. Да, и е някакво... Трябва да има положителна комуникация, може да се запознаеш с нови хора, в смисъл супер яко е. Така, ами за последно мисля, отново, понеже много напреднахме с това. Е, чакай за последно, за предпоследно, айде. Без 15 го изкараме. Така, откъде може да се запишем за квалификацията, отново да повторим. До края на седмица да се запиете за квалификацията. Да, да се запием, значи, може от всякъде. Може от вкъщи. Още от сега почва да запиваш за квалификация. Да, се запивате за квалификацията, да, но записването за квалификация, след като се запиете, може да се запишете до края на седмицата, така че следете нашия сайт, Facebook страниците, така че ще спамим навсякъде, няма да изпуснете или пък ако влезете в страницата на събитието, там също ще постна апдейт, когато се отворни регистрациите, няма да. Ако не следите Facebook страницата и така, да, проверявате какво се случва, няма да останете да неинформирани. Какво ще си харесва? Ти ли си избираш? Да, ми я, не, аз просто читам. Ами не аз. Аз тук си читам. Аз тук си читам. Да натискам... Аз тук мисля да си направя на здраве, въпреки че това са някакви свещи. Да, аз обичам много да натискам това фитила на такава загаснала свещ. Не знам защо.
Или пък прирок. Знаеш какви луди неща. Прирок е такива свещички или други, като се нагреят и обичам да им пипам воск, какъв мек. Пръстренче, разбираш. Добре. И какво? А поливаш ли някакви девойки с горещ восък? Не съм поливал с горещ восък. Мит, хареса си нещо, че ми задаш, тук стана с горещи восъци. Ми, тук има някакъв въпрос за Райвала. От Мартина Танасов, новите цветове на Райвал 100 без пат ли ще идват? Да, без пат са, няма тази промоция вече. Няма ли? Да. Само уникален цвят за 79 лева. Ако ме гледаш мен, се му аз ги внасям, бе, брат. Ми не си ли те? Не ги ли внасяш ти, бе, брат? Не, бе, брат. Стига труд, такова да ми развали с пластичките сега. То долу има още. То долу има още спол. Ще ги смели. Стига ли? Аз съм ги правил. Все пак. Да, бе, знам. Ви са хубави. Ние май отговорихме на по-голямата част от въпросите, така че... Няма толкова. Добре, ами нека да отново да ситизираме това, което ще се случва на събитието. Лига в Лерице с предварителни онлайн квалификации, за които ще пуснем регистрациите до края на седмицата. Два въпроса от последните няколко секунди. Те първо за въпрос за турнира по StarCraft, който пак трябва да не се отговори. От Мартин Телийски. Кога ще се проведе турнира по StarCraft? На 20 или на 21? Поздравя на всички, много успехи. На 20 започва на 20, ако продължиш напред, ще играеш и на 21-ви. Реално Демек ще турнираш. Това е оня човек, където се... Да, Евалата, Мартине, сори, че така нали на директно... Дето беше писал съобщение. Да, сори, че така на... А това момчето от StarCraft BG. Да, хитна ни много тежко в сърцето и ми стана яко тече. Спомнихме си за този сайт. Да, значи... Това, което мога да гарантираме, че турнира ще бъде с двойна елиминация, т.е. няма да се разкарвате да изиграете едно best of 3, примерно, и да си тръгнете. Напротив, ще има двойна елиминация или групова фаза. Още не сме го решили с Таки и с Друида. Друида е нашия админ. Ще го помислиме това, как с какво време разполагаме. И това ще се обяви в последствие, но ще си играе в двата дни, като първия ден е записването. Нали? Друида е машина, човече. Друида е машина. Друида. И последен въпрос вече наистина от Петко Стоев. Така, и го изпращам. Мислите ли, че ще успеете да запълните бракетите за отборните турнири? Пожелавам ви го, поздрави. Аз съм абсолютно сигурен. Аз мисля, че за CS без напрежение. Мисля, че и за Харстона няма да има грижи. Да, и за Харстона. Да. Аз съм сигурен, че най-много съм сигурен за StarCraft. За StarCraft съм най-сигурен, защото буквално от последния турнир всичките играчи бяха мега доволни. Да, много яко. Аз мога да кажа за хората, които първо играят Hearthstone, защото той не е нещо, което въобще не споменахме, нали, от въпросите, които, защото никой не го е питал. Нали. Mm-hmm. Значи първото нещо, което е, този път бракета ще е по-голям за Hearthstone, да, и той ще е 128 човека. Второто нещо, което е... Което значи, че това е най-големият Hearthstone турнир. Турнир, правен в България за сега. В смисъл на LAN ти говоря. Да. Второто нещо, което е за първи път този турнир, в смисъл, защото до сега сме организирали два или три турнира по Hearthstone, т.е. три мисля, че станаха вече. Това ще ни е четвъртия. Rocket Tavern ли? Да, и Let's Play Winter. Това ще е четвъртия турнир и за първи път първата фаза на, в смисъл, т.е. цялата фаза на турнира няма да е Best of 1, ще бъде Best of 3. Това означава, че няма да дойдете за да изиграете едно Best of 1, примерно и да паднете от някой, който е дошъл с ръждек. Да. И така, попълнението вече към правилата за Hearthstone е, че формата на турнира ще бъде Conquest, което означава, че човека, който бие създаден дек, той спира да играе с него, което пък е още допълнителен плюс за хората, които мразят да играят срещу ръж декове, защото той може да ръшне един път с този дек, да, той няма право повече да играе с него. Така че, супер. Всички фенове на Hearthstone, очакваме ви на 2021, ще има много заряд. Така, не искам да спълвам някакви допълнителни неща, но да кажем, че може би Blizzard ще се намесят малко. Да, го казвам, но го казвам. Да, не го казвам. Две игри имаме. Blizzard вече проявяват доста голям интерес към нашия пазар, така че... Какво няма, фърлих там на колеб. То заради тебе. Не, той издаваш, че ги подкупваш. Спри се. Ние им плащаме на Blizzard, за да му да ги едат нас. Прави се малко, нали? Продавах и меме от живе. А, е. Днеска е 14-ти епизод. Да. Много на 13 януари. Да. На 13 януари, 14 епизод. Ако беше, можеше да крикне на 13 епизод. Да, благодаря ви, че седяхте до този късен час с нас. Да. Надявам се да са ви харесали всички неща, които бяхме подготвили за вас. Може да ни гледате всяка неделя повторението или да гледате нашите стримове, които са в стрим програмата.
да, за цялата седмица. Отделно пък, ако ви се гледа предаването не в неделя, може да го гледате още някъде към петък, вече в YouTube. Да, пък от, нали, в другото всеки ден пускаме по няколко клипа в YouTube, така по няколко сегмента, така че следете нашия YouTube канал и за много години на братята Сърна. Ах, така. Еми добре, това беше всичко от нас. Очакваме ви следващата сряда. Чао!